двама на един. Ако оранжевите на Пайка и Атака, във новата предаде след това очите, когато са взема за двама. Сема Кучка и Кирата Мизди. И няма пауза. А вие тримат същи, няма да трябва да взема от това очите на там. Трябва да ги спрете в купа. Да намеря път на топката на карактата или път на топката към моите избори, който искам да му дам това.